защото именно този случай стана индикативен и стана така ябълката на раздора между двете държави, България и Северна Македония, по някакъв начин промени взаимоотношенията между двете държави. Тук при мен е Ивелина Драгнева, която успя да се срещне с Кристиян Пендиков и да го запише да разговаря с него. Здравей! Здравей! Колко трудно му е на Кристиян да говори и чисто физически и емоционално? Доста трудно. Даже в началото, когато разговаряхме предварително за това какво да си говорим, кога да си говорим, кога да направим това интервю, той имаше колебания. Мислеше чак през март месец да направим интервюто, защото има шина в устата все още. Тя е притиснала ченето му и той всъщност не може да отваря устата си добре. Затова има и субтитри по време на разговора, затова и на моменти трудно се разбира какво той ни казва. Той продължава лечението си дори? Продължава лечението си и в момента. Той беше изписан преди няколко дни от Военно-медицинска академия, но продължава да ходи на рехабилитация ежедневна, за да се възстанови напълно. Имало е сериозен риск за това да остане парализиран. Той ни каза, че когато е пристигнал във Военно-медицинска академия, лекарите са му казали тогава, че на косъм. На косъм се е разминало от това да остане напълно парализиран, но имало е късмет. Той е млад човек. Иначе постъпи в болницата с пукани ребра, прешлени и много сериозни наранявания на неговата челюст. Какви са пък така притесненията му по линия на семейството му, на живота, здравето на семейството му, хората, които все още са в Северна Македония след случилото се с него? Притеснен е все още. Казва, че се е съгласил да говори, защото тук може. Тук се чувства една идея по-защитен. Има охрана, денонощна полицейска охрана. Там момчетата като него, македонските българи, не смеят да говорят. Застават винаги с гръб, ако въобще се съгласят да кажат нещо за заплахите, които получават. И така, за семейството му също е доста трудно. Майка му е била с него плътно, докато той е бил във Военно-медицинска академия. След това обаче се е наложил да направи тежък избор. Върнала се е в Северна Македония, тъй като бабата на Християн е в тежко здравословно състояние и трябва да се грижи за нея. И въпреки, че и тя получава заплахи, според Християн всеки ден постоянно и пишат и в социалните мрежи я заплашват, тя се е прибрала там. Самият Християн вече има официално протекцията на българските власти. Ти, както каза, има денонощна охрана, която е с него. Той се срещна с държавния глава, с министъра на вътрешните работи. Това обаче дали е разобедило или по-скоро е настървило неговите нападатели и хората, които смятат, че е проблем да си българин в Северна Македония? Сякаш ги е настървило. По-скоро получава още повече заплахи, отколкото преди той. Той ни казва, че преди да бъде нападнат последните месеци, 5 или 6 сигнала е подал до полицията и не е имало по думите му реакция от страна на полицията в Северна Македония. След което заплахите продължават. В крайна сметка той беше нападнат. Сега са много повече заплахите му и вече не са насочени само към него. Хората знаят, че той е македонски българин. Семейството му го подкрепя. Съответно, и те са обект на заплахи, което е неприятното в случая, защото и майка му всъщност има закани с убийство. Как се адаптира пък тук, на родна територия? Има ли приятели вече? Има ли среда, в която той добре свиква и успява да се установи? Останах с впечатлението, че му е трудно. Мисля, че ще му е трудно още дълго време. Тук той не познава никого и ходи на рехабилитация. Той се надява, мечтае да се върне в Северна Македония. Казва, че там са приятелите му, там е семейството му, там е всичко скъпо за него. Просто се надява, когато се върне, вече да го приемат по друг начин, да приемат това, че той е направил този избор, че той се приема за българин и да не се стига до насилие. Ивелина, благодаря ти. Сега предлагам да видим жертвата. За първи път, само по BTV, говори Християн Пендиков, жертвата на антибългарските настроения в Северна Македония. Човека, който пострада много сериозно през месец януари, говори за първи път пред камерите на BTV. Ивелина Драгнева, нека да видим интервюто сега. Защо в този момент е толкова трудно да говориш? Виждам, че е трудно движиш устата си. Защо е така? След побоя имах изчупена челюст и имам мишени на цялата челюст и затворена устата. Как се справиш с това? Еми трудно, но се справя. И не се храна, само с мляко, йогурт и такива неща. Супа. Преди да стигнем до последствията от побоя, да започнем от начало. 19 януари, 22:30 часа някъде на брега на Охридското езеро. Какво се случи? Аз лягах в заведение, в което бяха мои приятелки. Дойдоха трима човека, Илия и още двама. И почнаха да ме нападат, че съм българин.
Само словесно. Това ме доста с думи. И защо съм се писвал българин, че съм предател. Ами след това си излягах от съвезението да свобода при това ме да му кажа какво е станало пред председателя на клуба. След което излезе Илив и ми взе телефона. Казва ми, влизай вътре и седи си спокойно, да няма проблеми. Аз лягах вътре и видях, че не искат заведението. Взех си яката и излизах навънка, отивах към паркинга сам. Да си взема колата и да си тръгва за вкъщи. И там се случи всичко. Един ми удари отзад, аз паднах на земята и ритваха ме поне 10 минути. Как те удари отзад? С какво? Мисля, че беше с ръка, с бокс. В главата или? В вратния предел тук. Където имаме изчупени пръщени. Тоест не е било само с юмруци и ритници по бой? Или не знаеш? Не знам. Просто не виждах. Бях на земята. Само един човек ли те риташе и тримата ли те ритаха, удряха? Тримата. Колкото да спомням, повече човека ме ударах. Познаваш ли ги? Само един я. Той, който го казах на полицията, не ги разпосъщи. Той е арестуван в момента, повдигнато му обвинение. Откъде го познаваш? Познавам го, че е познат по низ града, Охрид е малък град, че се разхожда, че е близък човек на ВМРО да поменем и такива неща. Имали ли сте друг път проблеми с него? Никога. Просто не сме имали някой близък контакт, за да има някой проблем. А другите две момчета? Другите две не ги познавам. Единия със сигурност не е друг, другия не съм го виждал, така да не знам откъде. Как си обясняваш това, че двама души толкова дълго време се издирват и не могат да бъдат открити? Къде биха могли да се скрият? Просто не знам. Никак не си обяснявам. Не само тия двама души, не си обяснявам и как-то не може да намерят, който е просто за моя клуб, ще говоря за нашия, за Цар Борис. Три пъти е нападан. Той е в самия център на Охрид, обихте го видовте, има отсреща банки, казина, поща. Ти не може да намерят кой стреляше в центъра на града. По това е срамно. Абсолютно официално от Министерството на вътрешните работи в Северна Македония обявиха, че ти си посочил две от момчетата, които са те нападнали и ти си казал, че това са Саво и Сергей Костовски. Ти познаваш ли тези момчета и посочвал ли си техните имена на полицията? Аз тези момчета не ги познавам. Аз техните имена не съм ги посочил в никакъв случай, че не съм ги виждал, просто не бих тук. Аз не ги видях, че са в заведението или на паркинга, за да ги посоча. Как си обясняваш тогава това изявление? То е официално съобщение от полицията, че ти си казал, че те са те нападнали. Как си обясняваш от полицията, защо биха го посочили това? Не, може да просто полицията иска да направят по-голям скандал, по-трудно да е да се върна в Македония, да ми направят по-големи проблеми. Какво се случи след нападението? 10 минути те ритат, удрят, може би си използвали бокс. И после какво стана? Ти сам ли остана? Не се ли появиха някакви хора да ти се притъкат на помощ? Не, една жена, колкото се срещам в момента, изглежда заведението и им казва, че ако не се тръгна, че извика полиция. И те се тръгнаха така, що стигна от тази жена, която излиза от заведението. И след това някой помогна ли ти? Не, просто освободих полицията, казах им какво е станало. Ти ми казаха, ела тук. Аз когато отидох там, в полицията, един полицай, той като беше дежурен, излезе навънка и в такова състояние, когато ме видя, казва ми, ти не си за тук, отивай в спешната помощ. Просто ме оставиха сам да ходам и в полицията и в спешната помощ, без да реагират за нищо. Прехвърлиха ме в специална болница, където следния ден ми казаха, търси си начин да си се прибереш вкъщи и от понеделник да си търсиш доктор и скопия. Аз сам. И аз в такова състезание просто се обадих на посланика в Ткупи, на конзула в Бителя, да ги помоля за някаква помощ, че не смеях изобщо да се движа. Благодарение на них, тие бързо действаха, аз стигнах в България във ВМА. Какво ти казаха лекарите? Че имам изчупени израстъци на третия и четвъртия вратен пръшлен. И за много малко не съм останал инвалид, за щастие. Имаш късмет? Имам късмет. Има ли някаква връзка според теб с това, че ти си македонски българин или просто не им се е занимавал? Има връзка, че съм македонски българин, това сигурно, че допреди
това, което е редно да направим дружество или клуб. Всички ти бяха някакво приятелски настроени към мен. Бяхме приятели, имах много повече приятели, отколкото сега. А ти преди да стигнеш до полицията, докато те удряха, не се ли опита да се защитиш? Не знам да се защитам просто. Не съм човек, който се обидил или нещо такива. Просто легах на земята, паднаха ме и се скупчих. Нямаше какво да направя. За няколко милиметра можех да стана инвалид след изчупените пръшлени. Щастие, че това не стана. Разказваш, сякаш е нещо нормално. Това, за съжаление, е нормално в Северна Македония. Нормално е да те бият, да те псуват, всичко ти правят, да те стрелят. Че си българин, а в полицията нищо да не предприема и такива работи. От омраза ли беше прибит? От омраза. Сигурен си? Че ми казваха да чуеха ме, че съм българин. Биеха ме и чуеха ме. 10 минути преди това ме нападнаха в заведението, че съм българин. Защо реши да говориш пред камера? Защо реши да разкажеш на обществото за това, което ти се е случило? Просто, че аз мога да говоря и съм тук в България, а македонските българи в Македония не могат и е много по-трудно за тях да говорят на камери и на интервюто. Затова, че след всяко интервю, което даваме за телевизиите, но все повече и повече ни псуват, все повече и повече добиваме заплахи. Каза македонски българин. Ти си македонски българин? Да. От малък ли си такъв или в последствие стигна до този извод? Да си македонски българин, просто трябва да се осъзнаеш, че в Македония учиме някоя изменена фалшива история, където българите са фашисти, татарите, днес е народ. И след читване на светски истории, и след читване за ВМРО и какво е била историята, се осъзнах, че това е процес. Това никой не се са родил и е македонски българин. Преди това бил ли си настроен негативно към българите? Не много, но съм бил, не съм харесал никога съседните земи, че ние учехме такива истории, че само сърбите ни са братя и всички други искат да ни се стане нещо лошо на Македония. Започна да четеш световна история, каза, че си. И какво видя там за българите? Видях, че сме един народ, че българите не са фашисти, че цар Борис III е помогнал на много евреи, отколкото още е нащетил. И какво последва оттам насетне? Първо правихме панихиди на войводи, които са забранени в Македония, като Ванчо Михайлов, Мара Бунева. Преди година и половина открихме българския клуб. Първо направихме дружеството пред година и половина цар Борис III. Пред пола година открихме клуба цар Борис III. Кога започнаха заплахите? Всъщност имал ли си заплахи преди това нападение? Имал съм заплахи много. Съм подавал сигнали в полицията през цялото време. Не само аз. Всичките момчета сме имали заплахи. Подаваме сигнали. Но както виждате, идват от това. За жалост. Какви заплахи? Какво ти се е случвало? Ще ме убиват, че ще ме пребиват, че ми запалят къщата. Всичко най-лошо, което може един човек да помисли, аз го добивам в пораки. И още го добивах, и го добивах, и го добивам още. Тоест заплахите продължават и в момента? Продължават. Познаваш ли тези хора, които те заплашват? Не познавам. Просто им писват на Фейсбук, на Инстаграм, на социалните мрежи заплахи, че ще ме убиват, че всичко най-лошо. А ти от няколко дни имаш и денонощна полицейска охрана, нали така? Да. Защо се налага това? Затова, че имам заплахи, че ще дойдат в България, че ще ме убиват, пускат ми снимка до оръжие и такива неща. Случва ли се подобно нещо и на други хора, на други македонски българи? Случва се през цялото време. Всичките ние подаваме сигнали в полицията и пък кажа, полицията никакво не реагира, само добре. Ще напишат нещо и тук приключва всичко. Колко сигнала само ти си подал? Аз съм подал поне 5-6 сигнала в последно време, последните няколко месеца и толкова. Ядосан ли си? Много съм ядосан от полицията, от всички. Не ни оставя, когато сме повече хора в клуба, веднага идва полиция, търсят ни лични карти, какво правите тук и такви въпроси. Просто ни правят притисък, за да ни изгонят. И страхуваш ли се от нещо? Страхувам се да не се случи същото или по-лошо. Да не бъдат следващите панихиди наши.
или за някои момчетата, които са в Македония в момента. В социалните мрежи има твои снимки. Има някои групи, в които ти си на една снимка от панихидата в памет на Мара Бунева. Там сте 11 души и ти си зачеркнат. Има хикс върху лицето ти. Как си го обясняваш? Еми, аз това си го обяснявам, че мене ме убили или изгонили на Македония и че се наред сега всички останали момчета, които се на снимката. Това ли са основния вид заплахи в социалните мрежи? Това са всяка минута излиза по някоя снимка на социалните мрежи. Тия са премного и просто сме свикнали. Те ви наричат предатели, тези хора, които са качили там снимките ви. Има и мнения в коментари, че в България ви плащат. Плащат на момчетата и от снимката, и като цяло на македонските българи, за да бъдат македонски българи. Плаща ли ви някой? Никой не ни плаща. Просто ние всички момчета, които сме на снимката, сме читали история, читаваме още. Знаеме правилната история. Това, че сме предатели, това за ние, че обичаме България и знаеме историята. Ти си с охрана. В момента семейството ти спокойно ли е? Къде се намира? До теб ли е? Семейството ми е в Македония. Спокойно. В такива окружения не може да е спокойно, че ми имат и тях заплахи всекодневни. Майка ми я заплашват през цялото време. Пишат и коментари. Какво и казват? Че ще убиват, че сме предатели, че трябва да се изселяме на Македония, че ние не сме за там. Какво следва за теб по тук насетне? Какво мислиш да правиш? Знаем, че си подал документи за българско гражданство. Да, подадох на 30 декември. Сега мисля да запиша факултет тук в България, че това ми се желба преди. Сега имам шанс да уча нещо. Да се изучи и да се върна в Македония. Просто ние сме там, можем да се върнем. Аз съм там, аз съм там роден, там ми са приятелите, там ми е всичко. Там, защо да не се върна? Просто се надевам да се смират тия неща, които се случват през цялото време. Какво искаш да учиш? Международни отношения и човекоправо. Ти какво би казал на тези хора, на трите момчета, които те нападнаха и те пребиха? Аз просто ги попитал не само на тези, на всички хора, които не мразят и не обявяват през цялото време. Защо? Защо не мразят? Ти проявявал ли си някога някаква агресия към тях? Нещо, по някакъв начин провокирал ли си ги? Никога, аз просто не съм провокирал. Не съм човек, който иска да провокира, който иска да прави проблеми. Аз съм просто мирно момче, което е македонски българи. Искам да живеем спокойно и не само аз, всички, които сме македони, сме македонски българи, искаме да сме спокойни. Да не не мразат, че ние ги обичваме. Защо ти не мразат? Защо в Македония можеш да си всичко останало с македонски българи? А какво би казал на момчетата, които са като теб, македонските българи там? Знаем за част от тях, че се страхуват, че не излизат от домовете си. Разкажи ни малко повече за тях. Ами просто имат заплахи, знаят, че ги чакат преди влезовите на сградите, където живеят, на блоковето. Знаят, че ще ги пребиват, не излизат. И стварно е трудно да си българи в Македония. Най-трудното нещо е това. Как може да им се помогне на тях? На тях може само полицията и македонските политици, ако можем така да ги наречем, да направят нещо повече за тия да са спокойни и да може спокойно да живеят. Не само ти и ние, които сме там. Всички македонски българи да можем да живеем спокойно. Мечтая за един ден да можем да се върнем в Македония. Спокойно да казвам, че съм българин и никой да не ми направи нищо. Не само на мен, но всички, които живеем в Македония и са македонски българи. И да се оправят нещата. Да движаме стабилно към Европейския съюз, че такова никакво не правим. И за финал, има ли нещо важно, което искаш да кажеш на някого? Към кого би се обърнал? Искам да благодаря на българската държава, на президентството, на Министерството за външни, за вътрешни работи, на всички хора, които им помогнаха, на докторите от болницата, на сестрите, на чистачките, на народа, който живее в България, на доктор Милен Вровески иска да благодаря, че той също много им помогна. Благодаря за този разговор. Благодаря и на вас.
Истинска изповед на Християн Пендиков през преживяната болка. Ще се случи ли обаче нещо с разследването? Продължаваме разговора с Ивелина Драгнева, която успя да запише Християн Пендиков. На 19 февруари става точно един месец от побоя в Северна Македония. Как се движи разследването? Има ли нещо ново по него? Това, което знаем, е за Илия Спасиски, който всъщност е единствения задържан за побоя. Той е посочен от Християн като един от хората, които са го удряли, които са го ритали. Той беше арестуван по вдигнато му обвинение. Ареста му обаче е за 30 дни. Така че се очаква до няколко дни той най-вероятно да излезе на свобода. Това, което знаем за другите двама, е, че от Министерството на вътрешните работи в Северна Македония всъщност не посочват те двама ли са. И казват само, че работата по случая продължава. Някой евентуално се издирва. Кой къде се издирва, не става ясно. Аз ти благодаря. Надяваме се и онези уверения от страна на пък македонските власти, които бяха отправени тук. Бояр Османи, външния министър на Северна Македония, дойде в България и посети лично Християн Пендиков дни след побоя. Той заяви, че Северна Македония иска да създаде атмосфера на нулева толерантност към подобни прояви. Да видим дали това ще се случи. Какво пък мислите вие по темата и смятате ли, че Северна Македония ще предприеме по-категорични решителни действия да разшири правата на живеещите там и хората, които се самоопределят като българи? Нека да видим сега резултатите от системата ни Холър. Знаете, днес ви попитахме, оценете шансовете Северна Македония да впише българите в конституцията си. Ами, българите по-скоро са скептични. 81% от запитаните и включилите се в системата ни Холър не вярват, че Северна Македония ще впише българите в конституцията си. 13% това са онези, които по-скоро гледат с някаква романтика и с по-скоро обич към Северна Македония. Вярват, че това ще се случи. Да видим първо дали ще бъде събрано конституционно мнозинство. Темата Северна Македония е важна и за сутрешния блок на BTV. Ние непрекъснато се опитваме с различни нюанси и експерти да поддържаме интереса към тази тема, защото има много хора, които страдат от нея. Продължаваме сега кратко прекъсване, след това още интересни теми и гости до финала на предаването.